Е така. Сложил съм го в такова... Действаме. Ти си свикнал на такива студове, вероятно? Да, бе, свикнал съм. При нас е най-студено кога е по-топло от сега. Ясно. А носиш ли си винце така пука в джобчето? Да ти отворя багажника. Не бе, за тебе бе, аз съм на работа. А за мен има някои неща. Добре. За сега. Мирончо, що бе? А пък Данчо, Нещо да дадем някаква идея, нещо. моя преподавателка от Габрово коментари, какво? ни беше черпила с една дрянова ракия. Казвам ти, брат. Просто си ми интерес. Много. И аз си мисля, че съм Много як интересен, ама не наблягаха много на тая ферма върху мен. Значи, Защото много бачках явно, ти много псуваш обаче. И аз ме нервират, много псувам, що да правя? Излизаш сам на двора и псуваш, значи, кой те нервира там? Никой. Как? Те ме нервират психически, аз трябва да си го изкарам по някакъв начин и трябва да напсувам нещо си, за да ми мине. Значи... Аз съм човек, дед в убав човек, лоши работи в него не държи. Точно така. Да. Но трябва да те излъчваме в късните часове, не? За да няма пегели. Вие защо си давате на здраве така тук през мене? През мене си давате на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Или просто ти е мъчно, че всичко това свършва и много ще ти липсва. Нали? Yeah.